어우, 저 순댓국 봐, 저. 이 거인 아저씨. 세상에, 어우, 세상에, 잠금이야. 아유. 이 김치, 이 상트라스노 추드 워드의 클레치크. 뭐죠? 나만 드라마. Ничего ли се наче като добрата прислужница до вас? Ничего ли се наче като добрата прислужница до вас? О, че си! Колко е вкусно това? Топлата супа е... Кое? Страхотно. Да ти е сладко. Слагат различни. Зеленчуци, си месо. Може вътре и накрая това ще се направи. Слушай. Загъв подобно е. Вау! Но... Супата е. Супата с лука. Вътре на кимпапа, но и вътре в сепия. Аз не знам кое по-напред да ям. Да, всичко е правилно невероятно. Просто е невероятно. Аз не знам как ще го взема. Браво. Това е браво. Моето браво мога и с пръстите да го взема. Направено вкусно. Туристическа виличка. Селски тризавец. И тази супа е пикантна. Не чуй. Аз към още малко топлата супа. Да. Това е. А това е иначе бебе, так? Това е върче, поршомор. Да, искаш? Да. Много добро. С перечко трябва да е. Чув чип чум. Чопи, чинан чингу кри гунчи балял 필요가 없잖아. 그렇죠, 그렇죠. 맛있으면 그냥 맛있게 먹는 거야. 음식에 집중해야지. 오, 말짝 세네. 사운드 좋아. 밀라스카네. това е показател. Значи, ако те успокоява, ти дава едно такова чувство храната. На безметежност. Да. Значи... ако му хареса храната, мълчи, супер бързо си го изяжда. Като взе много да пека, ясна е работа, че не е неговото. Не, аз мисля, че не знам дали тук е така. Всичко е наред и храната е добра, докато ядеш, мълчиш. Ами да. Тоест, без много приказки, тип италиански дърърър. Това така, ако някой от се. Ще стане както и да. Айде. Хубаво е. Аз ще продължа с тега. Аз минавам на... На студентите си. На тия красоти. Сега, улеснение. Това съм то, че една мога е джазава. Вече, че била ни дотъказана е, о, чоги. Ей така. С... Аха. Мемо. Можеш да използваш и лъжичката така. Забождаш двете клечки. Завърташ. И почваш да сърбаш. Това е измислено за хора с бърди. Не е смешно. Аз съставих. Добре. Тази супа също ли така? Морска треска, минтай. Браво, морска треска. Добре, що съм толкова готин? Айде, ай, отговори. Опа. Аз моля. Точно. Да съм надигнал. Че
чакай, чакай. Че вземе. Да. Вземе. Да, да, да. Маса. Това беше... А добре, това не може с черпака да се от... Еми от някой от черпака, но оттечна, да. Защо не? Рубува. Да бъдеш красив, да, пред околните, вземайки с храна и бидейки гладен. Варен белтък вече е 6 лева. Ширен колон. Имаш ли го поне децата с турината супа? Е, точно за последствия, за второ ядене. Супер, ради. Ето това пробвай после. И това нещо трупа. Невероятно съчетание между това, че нали, текстурата, това, че хрупат някакви ябълки, такива, които са, и съчетанието между лук и ябълка, тези нудли е невероятно.